Здравейте на всички! Правя политически обзор за днеска сме 8.11.2024 година. Оцелвам пак датата. И започвам пак с анализ на изказването на Костадин Костадинов вчера, който каза, че те са единствената партия за пълно касиране на изборите. Един вид вметна, че ние може би сме искали частично, което не е вярно. Ние искаме пълна отмяна на тези избори, защото са нелегитимни. Сега кой първи, кой втори го заявил, ние още от началото го искахме това нещо, така че няма значение. И ВЪЗРАЖДАНЕ да постигне отмяната на изборите, тяхното касиране, пак бихме ги подкрепили. Но отново казвам, ВЪЗРАЖДАНЕ нямат събран доказателствен материал. Когато се подава една молба за касиране на изборите, трябва да има обосновано защо се касират. ВЪЗРАЖДАНЕ няма такава обосновка, защото до предния ден те искаха повторно преброяване, а не искаха касиране на изборите. Тяхната жалба е от няколко страници, не съдържа доказателствен материал и подобно на референдума за еврото отново цели да накара българския народ да почувства безнадежност. Отново Костадин Костадинов казва, че сме американски проект, но аз не знам, ако има някой, който да е американски проект, да има въобще каквито и да е проблеми, камо ли било то с Пеевски, Борисов или с другите, и да не му достигат гласове, така че сами може да си направите анализ на неговите твърдения и да видите защо величие е толкова много само на сърце, при положение, че ние имаме адски злоупотреби в България, но той гледа да прикрие своя благодетел, господин Бойко Борисов, и гледа да насочи вниманието отново в друга посока. Отново пускат публикации как се срещнали с руската посланничка и други неща, против паметника на съветската армия, разрушаването. В момента целият български народ трябва да е обединен за справяне с огромната опасност Делян Пеевски, който, както казах вчера, притисна Асен Василев, иска да го вкарва в затвора, за да направи правителство. Овладял е ДАНС, НАП, икономическа полиция, ГДБОП, нормалната полиция, или да овладял всички служби и чрез тях мачка хората. Новина от вчера. Едната новина от вчера е, че Делян Пеевски организира контрапротест. Ние сме там, в София, на 11, когато ще бъде и протеста за нелегитимните избори. Имаме информация, че е събрал 100 автобуса по 50 човека, 5000 човека от страната, на които е платил с вашите пари. Той е платил с парите от лекарствата на загиналите деца. Той е платил с парите от лекарствата на възрастните хора, които са загинали и са нямали лечение, бащи и майки на деца. Той е платил с парите, които са откраднали от ВиК мрежата, и затова в България много хора нямат вода и няма да имат вода. Той е платил с парите, които е откраднал от здравеопазването, парите, които е откраднал от образованието. Той е платил с парите, които е откраднал от пенсиите. Той е платил с парите, които е откраднал от бъдещето на всички. И поради тази причина тези хора, които са взели парите, откраднати от гробовете на загинали дечица, ние не трябва да се причупим пред тях. Напротив, митинга в понеделник на 11.11 е общо български митинг на свободата. Там няма либерали, крайни националисти, умерени, център, там леви или десни. Там има свободни българи, има и продажници, които за 30 сребърника са се продали на Делян Пеевски. Моя апел е протеста да е мирен, да снимаме хората, които са си продали душите, за да може, нали, за някакви пари те да легитимират този архизлодей. Днеска е Архангелов ден и Архангел Михаил е свалил сатаната в битката, небесната битка. Така ние трябва да свалим българския сатана Делян Пеевски, след него неговия брат Бойко Борисов. Това трябва да го направим на 11
е битката за България, която ще е в София. Там ще видим. Някои хора казват работен ден и други неща. Ще ви кажа, когато един човек воюва за свободата си, която всички сме допуснали да се стигне до тук, работен ден, почивен ден е без значение. Трябва да направим така, че този човек да приключи веднъж за винаги и ние да покажем, че България е на свободните българи, а не е на продажниците. Не можем да позволим на хора, които са купени с парите от смъртта на деца, да дойдат и да ни управляват. Това означава, че всеки един от нас после няма да има милост за него. Това е Косово поле, битката при Косово поле, при която трябва обединените сили на доброто да се изправят срещу Сатанин Пеевски. И затова моля за обединение, да не се разединяваме, да не търсим кой е агент на Държавна сигурност. Нека на протеста си покаже кой мисли за общото и кой мисли само за себе си. Така че прииждайте на Талази, понеделник, 8:30. Ви чакаме в София на преднародното събрание. Също така ще информирам за нови репресии, които Делян Пеевски прави чрез ДАНС. Значи ДАНС, финансово разузнаване, са забранили на определени банки да ни закрият сметки на наша фирма, която се занимава пък с градско строителство, да кажем. Също и на наши партньори. Там искам да кажа на хората от ДАНС. Ние така или иначе ще търсим международно правата си, защото вие убивате предприемачеството, убивате производствената сила на България, която произвежда капитал, благодарение на която се плаща всичко в страната. И ще искаме всички хора, които са участвали в това престъпление, което се прави днес и вчера, въобще репресията на Делян Пеевски, всички служители от службите, които участват в тази репресия, тези хора също трябва да си получат своето наказание, защото не може един човек да се оправдава, че така му е заповядано. Когато се извършва престъпление, вие трябва да сте хората, които да спирате тези, които го правят. А в момента именно ДАНС, службите са хората, които подпомагат Делян Пеевски, благодарение на които той се прави на толкова силен. Ще видим в протеста понеделник Делян Пеевски дали ще излезе да предвожда своите хора, ще го видим, да излезе да говори пред създалата си тълпа. Това ще покаже истинската народна любов, която има. И това ще е нещо, което го очакваме. Но ето казвам ви, поредната стъпка, с която и аз, и мои фирми, и фирми на мои партньори се блокират, като въобще им се забранява да имат сметки в български банки. И това е разпореждане от ДАНС финансово разузнаване. Това е част от борбата и тук зависи дали ние като обединени българи ще направим така, да се обединим и да подпомогнем хората, които ги блокира Делян Пеевски, или обратното, ще оставим хората, които ръководят съпротивата срещу Делян Пеевски и всичко това, което се случва, в един момент да останат без средства и да бъдат унищожени по този начин, по който те си действат и до момента. Тук е много важно обединението на всички българи, които имат желание да има свобода, равноправие и развиваща се държава. Също така искам да кажа, че към този момент сме успели да спрем да се създаде правителство, което да изтегли нов заем от 18 милиарда, за да може отново да ги открадне и нищо да не се свърши. Така че вижте само за какви колосални суми говорим, какво крадат тези хора и какво правят, и наистина трябва да ги спрем. С 18 милиарда аз мога да ви покажа, България ще стане рай. А те ги вземат само за да могат отново да мачкат хората. Поради тази причина, пак казвам, в понеделник обединение. Нека всички свободни българи дойдат, да не се делят на партии, а да се делят на хора, които искат свобода, или хора, които се подчинят на Пеевски и Борисов. Това беше от мен. Хубав ден желая на всички.